И здравейте, приятели! Днес ще снимам клип на Майнкрафт. Това е сървърът Terra Nova. И това е моята малка къщичка. Ето е къщичката ми. Само да ви я покажа малко по-далече. Ето това е моята къщичка. Това е борчеви и си някакво тук. Така. Покажа само мината, ако искате да ви покажа минатовете. Ето. Ето. До вчера си играх в мината, постоянно не излизах от мината и това е всичкото. Където съм събрал. Тук, така. И така, тук насам е мината. Ето, всичко съм си направил тук, поне насам. И тук ми надолу мината. Има и спаунера, ама не ми сходи чанто там. Ето тук имам един чант, който още не съм го направил, но ще бъде до 30 левел, нали? И какво да ви покажа още? Ще ви покажа само спаун. Ето го спауна. Той е във въздуха. Много готино. Ето ви го спауна. И така. Не знам какво да правя в този клип. Може да отидем малко да покопаем. Чакайте да видя. Да си взема пръчки да си направя още. Опа. Сериозно дък. Така. Но. Майнкрафт се прави на инат. Добре, ще изчакаме докато се малко се поправи. Я. Да напиша. Съда. Добре, виждам се това. Това е хубаво. Така. Добре, само да видя къде беше спаунера. Мисля, че беше тук някъде наблизко. Но съм сигурен. Къде беше това спаунера? Ето. Добре. Сега ще ви покажа спаунера. Той е на зомбите. Нищо особено не бях намерил там. С един приятел, нали, бяхме ги намерили спаунера и нямаше нищо особено в честовете. Пълна скука. Добре. Я да видим. Ето го спаунера. Добре. Поради каква причина е спрямо. Само да го пусна и да излезна бързо. И веднага се спавнаха зомбите. Така, значи не е тук. Вау! Ще лагат. Ето тук може да си ги биете. Си идват и си взимат XP. Тук няма почти нищо. Още нищо не съм изпълнил.
Последния дума кирката, която е някъде на... Не помня точно кое лево, но беше някакъв много малък левела, на който инчантнах кирката и си я пребах напълно. И само може да тръгнем малко покупаем. Си направим малко факли. Си направя резервни кирки. Да не се строши дъмато, кирката и да тръгваме. Добре, факли да се. Сега ще направим факли. Сървърът е private. Няма нужда от програми и такива неща. И като изцяло сървъра има си set home, да пишеш командата. Яко. Оф, мисля да има сам меч. Да. Право слизаме 6 минути от клипа. Добре. Да не стане много дълъг. Право слизаме надолу. Ох! Ау! За малко да падна. Много ме раздопадам. Високо. Нещо спрях с клиповете, защото нещо ми мръзна. А пък сега ще продължавам с клиповете. Защото нещо ми се доправиха нещо на клипове. И затова ще продължа с клиповете си. И така. Сега си малко си по-разлогим климата. Мина някаква откачена. Много неща намерих в нея. Вижте. Къде не става на мина. О! Добре. Може да потърсим малко чухай. Нямаше да го видя. Злато. Идеално. Нататък ще прави клипове как да си направите минимап и други тем подобни. Той си е направил като минимапа някои неща си. Другото нещо, криперите нещо си загнали в отбор, нищо да бъде. Ох, изкарах си ангелите. И още продължава да идва. Ще го затворя. Добре. Този клип е нещо като тест. Да видя дали ще снима повече от 10 минути, защото не знаете, че бандикам снима по-малко от 10. Аз снимах 10 минути и ги спирах автоматически. Не знам, защото така се... Не, то са го направили така, защото се плаща принципно. А пък мисля какво са програми. Започва да си купувам като има и фри. Като има и кракнати версии, но... Надявам се... Преди малко се изтеглих програмата и надявам се да снимам повече от 10 минути, да е кракната. И така. Гледам. Ето това е тъпо. Добре, дали ще снимам повече от 10 минути? Сега ще разберем. О,